Здравейте хора! Ако и на вас ви омръзнало от еднообразното спално бельо, което имате, което е на пазара и така нататък, аз намерих решение за себе си, а и за вас. Отваряме заедно пратката ми от spalnobello.bg. Избрах един спален комплект, който мисля, че е различен, който да ми напомня сега за идването на лятото, на хубавото време, на малко по-цветните дрехи, по-цветното настроение. Избрала съм спален комплект, който е 100% памук. И отново може да забележите детайла в самата пратка. Много са се постарали. Боже, много е красиво. Разцветката е много красива. Разкошна е. А на допир чаршафите са страхотни и са точно такава материя лятна, която няма да ви запарва и ще ви е супер приятно и комфортно в тези завивки. 100% памук, аз поръчах 220 на 240, мисля, че беше, да. Долен чаршаф, плик за завивка, калъвка и възглавница 2 броя. 100% памук, 220 на 240, понеже нашата спалня е толкова. Може да разгледате сайта на spalnobello.bg, имат най-различни разцветки. Цените им започват от 20 евро, така че супер готина цена смятам. Вау! Какъв лукс, какво чудо! Ковките са много яки. Ето, разцветката е много яка, между другото. Много ми харесват, наистина. Най-много ме впечатли материята. Това е точно, което ми трябва. Но да, може да разгледате, пак казвам, сайта на spalnobello.bg, имат и намаления. Почват от 20 евро спалните им комплекти. Има единични, има за единични спални, за голяма спалня, за всякакъв размер спални. Освен спални чаршаф имат и хавли, халати, олекотени завивки, одеяла и всякакви различни работи за дома. Така че не се колебайте и моля влезте в сайта на spalnobello.bg.